Чакай малко, да си поговорим за интересните моменти от световното, но първо обърни си телефона на страни. Домакините от САЩ победиха Босна и се класират за 8 на финалите, но има един много интересен момент от матча. Изгонването на Балогун или този футболист тук, и за това нещо той получи червен картон. А Меси срещу Алжир? Не. Според вас цялата тази ситуация справедлива ли е и кой е ощетен и кой е побутнат в цялата ситуация? Франция унищожиха Швеция, то не бяха задни ножици, гради, пасове и така нататък. Мбапе с нови 2 гола и ги извежда на матч срещу Парагвай, които поднесоха доста голяма изненада и отстраниха Германия. Искам само да ти задам един въпрос. Според теб Франция ще станат ли световни шампиони? Защото според мен то чисто натам се е тръгнало. Англия и Португалия излизат напред след трудни и тежки победи в своите мачове. Англичаните обаче ще гостуват на Мексико, а Роналдо и компания ще играят с Испания. Ако трябва честно да си кажа, и двата отбора не ги виждам в тази игра, но ми е интересно да чуя какво е вашето мнение в коментарите. Видеото е снимано към днешна дата, 3 юли, и искам само да ти кажа, че си нямаш и на идея каква успеваемост изпускаш на мачовете от световното. Буквално сме без нито една грешка от 16 на финалите. Но ако още не си станал част от нашето семейство, още не е късно. Така че виж описанието на това видео.